Има ли в менюто ви боб с кюфтета? Двоен ми дайте на нейната сметка. Ела да ти запаля една свещ от 5 евро. A few moments later. Just gonna stand there and watch me burn. Активен въглен действие! Подмина пожарогасителя му! Хайде да обираме монахинката! Как така, стотинка му? Ти в пещера ли живееш? Виждам си бъдещето и не е светло. Добре, че съм аз. Ако не съм аз, ще ти рухне цялото даскало, да знаеш. Също само отворих някаква врата. And his name is John C. Вратичка! И раз, и два, и три, и четири. Какво направим? Чуди се какво ли ще стане, ако натисна този бутон? Всъщност очаквах всичко да